Привет! При нас днес е новият Nokia 63, който е последният телефон на Nokia, който разполага с QWERTY клавиатура. Разбира се, като наброим N97, но до неговата поява има още доста време. E63 е директен наследник на E71, всъщност е негова опростена версия, в която липсват различни някои функции, като е насочен към потребителите с по-ограничен бюджет. Това е опаковката. Доста семпла. Телефонът е произведен в Финландия. Всъщност не очакваме да видим такъв комплект, какъвто успя да ни изненада Nokia N5800. Hands free. Зарядно, разбира се. На който стои знакът на Energy Star, което показва всъщност, че зарядното е енергийно ефективно. Батерия с капацитет 1500 мАч. Това е ръководство за бързо стартиране на български и пълно ръководство на български. Хендсфрито е съвсем семпл. Има бутон за приемане и отказване на разговорите. Слушалки. И 2,5, всъщност, дали не е 3,5 мм. Всъщност да, това е 3,5 мм. Това е една от промените, всъщност, в сравнение с S71. Виждаме тук USB, micro USB порт, до него слот за флаш карта, защитени с пластмасови капачета, които нещо мога и затворя. Горната страна. Това е. Ти цял 5 мм жак, който е предпазен с малко гумено капаче, което не виждам как няма да се изгуби, тъй като не е прикрепено към корпуса. Долу порт за зареждане, отвор за закачване на връзка, задната част. Имаме 2 мегапиксела камера, която мисля, че този път е без автофокус. Огледалце и светкавица.
прави впечатление, че бутонът за включване вече не е разположен от горната страна, както при повечето телефони на Nokia, а е директно върху клавиатурата. Благодаря за вниманието. Очаквайте скоро пълен тест на телефона на страницата на Mobile Bulgaria.